Бе, скачай ти, бе. Скачай ти, бе. Не разбрах какво искаше да ми кажеш, но... Нали си ударил Шияр? Много. Много. Ще хапиш? Не е проблем. Страдам от любов. От любов. Ще нападеш ти, бе. Кого ще нападеш? Любов. Ако ти разкажа, ще ме разбереш. Но накратко, провали се. Така. Тя си тръгва, аз още не съм и признал. Още си мълча. Остави я да си върви. Да си тръгва. Щом така е решила, може да е за добро. И ти имаш проблеми. И аз не можах да й кажа. Не можах. И аз се провалям малко по малко. Кой е мислял, че ще стигне до тук? Трябвало е така да стане. Но вече е много късно. Край. Много късно. Вече е много късно, след малко ще се съмне. Хайде, пианисте. Тръгвайте си. Опа!